марсианци. Специални мултивитамини. За деца гмуркачи? Да, и те се нуждаят от витамини и повече олигозахариди, за да растат жизнени и силни. Марсианци. Любимите мултивитамини на децата. С нов подарък. Марсианка и марсианец. 1, 2, 3, 5 слоя. 5 хрупкави и изрядно оформени слоя удавен, прелестен пинети шоколад и пълни с лек аерокрем. Може да е само триъгълна вафла яб. Идва! Леонардо! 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 Дневен труд и 24 часа представят голяма детска енциклопедия. 20 тома с невероятни снимки и илюстрации. Всичко за животните, историята и вселената. Знание, с което порастваш. Леонардо, защо не играеш с приятелите си? Учи се да летя. От 19 ноември в понеделник през седмица голяма детска енциклопедия. Хей, чухте ли за голямата новост в хладилника? Нека ви представя новото свежо и вкусно десертче, което се топи в устата. Киндер Пингуи. Ще намерите Киндер Пингуи в хладилника, където полезните съставки се запасват най-добре. Прясно пастюризирано мляко, меки пандишпанови кексчета и хрупкав шоколад създават свежия и уникален вкус на Киндер Пингуи. Киндер Пингуи. Малък млечен десерт. Малко свежо удоволствие. Бебе, защото обичта е грижа. Почитатели на детското телевизионно шоу "Кой е по-най" на всички артистични и забавни деца. Аз съм Енчо. Нямам търпение да ви представя играчките, от които ще спечелят накрая победителите. Вижте ги и вие. Ето, велосипеди, какви ли не играчки и много други изненади ще има на финала за мистер и мис По-най. Кои ще станат мистер и мис По-най? Не се знае, защото избираме участниците винаги от публиката, която е дошла в нашата зала на улица Цар Самуил 32. Входа е без предварителни записвания и конкурси. Просто се купува един билет, както за всеки един театър. И избираме артистите от публиката. Разбира се, няма никаква гаранция, че ако имате билет, точно вашето дете ще бъде избрано. Но точно вашето дете може да бъде избрано и да стане мистер или мис По-най, да стигне до големите играчки. Струва се да опитате какво си мисли вашето дете за живота около него. Но както и да не се разсейваме. Ето, вижте, започваме вече с игрите и забавленията. Не ми отива да не много да говоря сериозно, а пък на теб не ти отива да си сцена много-много. Какво? Ами много такова. Танци тук, танци, рада. Не му станцува на човека, той е дошъл за друго. Ела да танцуваме. Добре, хайде, ела ще поспим и така. Добре. Ела, приятел, ела. Ела при мен, дай речи. Ето тук горе. Какво каза, че не чух? Малък паляч. Как ще е малък, я гледа какъв голям паляч. Съм голям палячо. Айде, стига това. Има специални предавания, които са за животните. Така ли? Да, а това е за децата. Добре, да си ходя. Бразилия. Да си Бразилия. Айде, довиждане. Айде, къде е Бразилия? Да видим къде е Бразилия. Можеш да намериш Бразилия? Къде е на картата? Къде? Ето е тука. Не е верно. Как да не е верно? Ето тук е Бразилия. Махни си крака, стъпал си на Бразилия. Там, където е жълто и зелено. Не е верно, там е Съветския съюз. Да, ти си Съветския съюз. Здравей, Симеоне. Здрасти. Здравей, казах. Да, аз вече... забравих. Какво забрави? Да кажеш здравей? Да. Кажи да. Здравей.
Айде, отначало, започваме отначало. Все едно, че не сме го такова. Ало, Симеоне, здравей. Здравей. На колко си години ти? 3. Тръгна разговор. Откъде си, приятелю? От София. Я да видя кой те доведе днес на шоуто. Това е? Мама. Това е мама. Ти имаш 2 майки. Не. Тя се казва... Забрави. Забрави, как се казва майка ти? Как се казва? Симоп? Така ли се казва? Симоп? Може би е Симона? Не знам. Не знаеш как се казва майка ти? Да. Или просто... Какво? Да, тя май се казва само мама. Мислиш ли? Как са и 3 имена? Твоите 3 имена как са? Мама Иванова Георгиева. Чакай малко. Твоите 3 имена как са? Симеон Антонов Делев. А тя как се казва? Тя май се казва само мама. Мама Делева? Да. Мама Делева поне трябва да има. Добре, хубаво. А тя майка ли е на баща ти или не? Да. Баща. Грижи се за него? Да. Пере ли го? Кой глади вкъщи? Дрехите. Дрехите му ги глади. А кой ги глади? Майката ли? Да. Готви ли? Да. Какво обичаш да ти сготви мама? Супа. Каква? Чей. Каква? Супа. Супата е за обяд. Млекчето е за десерт. Откъде го вземате млекцето? От пазара. Хубаво, добре. Тя... Имаме пазар. Много хубаво. Къде живееш? Кой квартал? В разсадник блок 30А. Браво на тебе. Знаеш си адреса. Няма да се загубиш. Спокоен съм за тебе. А баща ти какво работи? Къщи продава. А майка ти работи ли? Да. Какво? Лама. О, много интересно. Това е една от най-интересните професии. Да видим какво си подготвил за днешното шоу. Ти си първата звезда в Кой по-поней. Ето ти микрофон. Се каза Тиг Бял Дунав. Добре, да, добре. Хайде, давай, ти си. Тиг Бял Дунав. Силно със силен глас. Тиг Бял Дунав се вълнува. Чакай сега, можеш да го започнеш тихо и да засилваш постепенно. Да. Се вълнува весело. Не мога така. Добре, както си знаеш. Давай. Тиг Бял Дунав се вълнува весело сами и радечки гордо плува по златни вълни. Тиг Бял Тиг Бял Оп? Добре. Забрави ли го? Какво стана? Ей, тихо с барабаните, че объркваш певец. Абе, по-тихо барабаните казах. По-тихо. Давай. Добре. Тиг Бял Дунав се вълнува. Той пак би едно барабан. Абе, казах ти по-тихо. Ами те ни слушат. Какво да... Ти защо се биеш с барабаните? Ти защо с барабаните? Виж как шумят. Бие се с барабаните. Да. Добре. Дай да започнем сега вече сериозно. Тишина, само пияното и Симеон. Симеон Антонов Делев. С господин Делев започваме. Давай, Тиг Бял Дунав. Тиг Бял Дунав се вълнува весело сами и радечки гордо плува по златни вълни. Откъде се там съзира този угойски бряг. Бум! Чакай малко, къде тръгна? Седни малко да си поговорим. Искам да те питам малко... Седни ли до мене? До мене седни. Какъв ще станеш ти, като пораснеш голям? Пилот. Какво ще караш? Самолет. Товарен, пътнически? Самолет? Ама какъв? Товарен или пътнически? Или военен? Да, военен. Докъде ще летиш? До никъде. Ама той ще си стои там на летището. Да. Ще правиш само кръгчета около летището. Да. Добре. Става въпрос, че няма да има войни вече. Да. Красива усмивка в камерите, Симеоне. Аплодисменти.
Стига Дунав, се вълнува весело очуми и Радецки гордо плува над две вълни. Достатъчно? Добре, Достатъчно. свети! От войните ще останат само песните и шофьорите на паметниците на войната. Здрасти, Алекс. На колко си години? На 4. А откъде си? От София.